Лайла е транссексуална. Почти откакто се помни. Цял живот обикаля света като турист. Обикалях предимно Северна Белгия и там е спокойно. Там просто е по-безлюдно нощем. В смисъл, тук можеш да видиш пияници, просто всякакви хора нощем, докато там е безлюдно. Норвегия много ми допадна. Там имаше една жена, примерно в един от моловете, когато пазарувах, която ми каза, тя, разбирайки, че не съм от там, каза: "Ви откъде сте?" Аз казах: "България." Каза: "Май съм чувал, не." Каза: "Харесва ли ви Норвегия?" Аз викам: това е продавачка в магазин, в смисъл, представи си какво ще стане в България, ако бях така. И тя ми вика: "Харесва в Норвегия?" Аз казвам: "Да, много, много приятно, спокойно, красиво." И тя ми вика: "Защо не се преместите да живеете тук тогава?" Аз това не го очаквах в продавачка, която така ще си свършим сметката и ще ходя. Тази година бях в Прага, както ти казах на предишното интервю. И хората там, в смисъл, те са малко странни, те са противоположни на България. Там всичко е спокойно, уредено и законово, докато тук обратното, не е уредено, няма закони. Той има закони, но някой да ги спазва, което... Няма закони в смисъл срещу хомофобията. Нещо, което да те защити. Да, лично мене, защото всяко насилие от мене се води като... как се казваше сега? Дребно хулиганство? Да, дребно хулиганство, да. Извинявайте, не казах, не разбирам закони. И докато там всичко това е уредено, имат си даже цял дистрикт, как се казва. Вярно, зяпаха ме, навсякъде ме зяпаха, дори без токчета и без роклите, но там не си позволяват, мисъл, да нещо ти кажат, да те такова. Всъщност, един път ми казаха и то беше българин. Но след като преживява побой, започва да се замисля за трайна емиграция в по-толерантна страна. Когато вече тук почнаха тези, мисъл, да намаляват LGBT сцената, когато почнаха и нападките, вече чувах, че хората си бягат от България точно заради тази причина. Естествено, прокарана се някаква мисъл, но първият път, когато вече почнах да се притеснявам вечер, беше точно след като ме пребиха. Мислила ли си някога за трайна емиграция тук? Да, но не знам къде още. Мисъл, не мога да се установя. Митко е инженер, приятел на Лайла и споделя нейните възгледи. Ви ли потиска, не ви ли се ще да отидете някъде? И да... Тиска, в смисъл, ти на практика си лицемерен в едни 70% от живота си и се преш на някой друг, което малко, нали? Ти ако го правиш, няма ти е леко. В смисъл, че той изисква една концентрация, но такова тази концентрация може да влагаш много по-полезни неща. Но да, това е положението. И има времена, когато наистина вече ми прикипява, как се казва, последната капка и наистина почвам да се замислям. Подобно на много нейни познати, които са намерили реализация и щастие в друга страна. Половината от тези, които познавах, вече не живеят в България от много, много давно. Предполагам, тази дискриминация ги е стимулирала да отидат. Да, това е един от факторите, да не говорим за липсата на пари, сигурно. Имам един приятел, който е от турски произход и е гей. Айде ходи да живее в България. В смисъл, че тук не става дума само за... Нали, има и по-сложни случаи от гей и от турчин, нали? Представи си за турчин гей. Просто където фанат те бият. Естествено, че няма седиш тук. Момчето е много умно, има магистърска степен и така нататък, но няма да работи за България. И естествено, в смисъл, България го бие. Онези от тях, които по една или друга причина остават тук, са се скрили. Безполезни и непълноценни, както за себе си, така и за обществото. За другата транссексуална, която ти казах, която беше по-обществен такъв случай, Андреана, или Андриана беше, как беше? И ти ли? Ох, баше бруте. Как ти да? Anyway, тя изобщо забягна в Родопите, в Носелце и си живее там и е врачка, така се каже. Мисля, гадателка или нещо се води такова. И въпреки всичко лошо и хубаво, което Лайла е видяла тук и там, за разлика от много свои познати, и за сега остава. Ако аз си тръгна, просто няма кой друг да дигне глас, как се казва. Това е едно от делата, които трябва да свърша поне тук в България. И докато не се появят повече такива свободомислещи транссексуални, които почнат да се организират, вече се срещат да правят някакви неща заедно, все още ще се показвам. Това не е защото искам да бъда, нали, типа ЗИС или нещо такова, в смисъл да спечеля от това нещо. Аз не печеля нищо от това фактически, само може да губя. Освен хомо, би, транс и други възможни сексуалности, с които определяме хората, те са и много други неща.
Те са инженери, архитекти, лекари. Те са специалисти в различни области, може би много по-упорити и трудолюбиви от техните връстници и потенциални колеги. Проблемът е, че българският работодател, държава и общество няма да го разберат, защото ценните кадри отиват там, където ги искат.